Здравейте, аз съм Фил. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Змия. Snake. Snake. Питон. Python. Python. Гущерът. Lizard. Lizard. Следете гущера. Варан. Варан. Хамелеон. Chameleon. Chameleon. Костенурка. Turtle. Turtle. Гекон. Gecko. Gecko. Игуана. Iguana. Iguana. Вече. Grass snake. Grass snake. Тритон. Smooth newt. Smooth newt. Boa. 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 Бегач. Скид. Скид. Саламандър. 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 Крокодил. Крокодайл. Крокодайл. Алигатор. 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 Кайман. Cayman. Cayman. Ублефар. You blefaris. You blefaris. Bobtail. Spike tail. Spike tail. Agama. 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 Skink. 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 Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.